Зала Арена Армеец. Правна форма. Арена Армеец София носи името на основния си спонсор, застрахователно акционерно дружество Армеец, което е част от варненската група ТИМ. ТИМ е неофициалното название на Варненския икономически холдинг около групата Химимпорт АД. Към момента холдингът е собственик на над 50 дружества с различни сфери на дейност, сред които България Ер, Централна кооперативна банка и застрахователно акционерно дружество Армеец. Дълготрайни активи. Арена Армеец има капацитет от 12 470 седящи места, като 3500 от тях са на подвижни трибуни и при нужда могат да се слагат или махат. Ако в съоръжението има събитие от изключително значение, в залата могат да се допуснат и около 6500 правостоящи зрители, с което пълният капацитет на Арена Армеец може да достигне до 19 000 зрители. Тренировъчна зала. Видовете игрища в тренировъчната зала включват по едно основно и 2 тренировъчни за волейбол и баскетбол, по едно за хандбал и тенис и 3 за художествена гимнастика. Съблекални и гримьорни. В зона спортисти отбор 1 и 2 се разполагат с 3 двойни съблекални, оборудвани с индивидуални шкафчета, пейки, мивки, тоалетни, включително за хора с увреждания и душове. В зона технически лица има 11 съблекални, като всяка от тях има собствена мивка, душ, тоалетна, гардероб и бюро. Зоната на гримьорните се намира на ниво 1 и съдържа 4 гримьорни, от които 3 са собствена баня и тоалетна. 3 офиса, предназначени за съпровождащ екип. Фитнес. Фитнес Джони Спорт в зала Арена Армеец София предлага 40 професионални фитнес уреда, 15 професионални кардио уреда, съблекални и душове, богат протеинов бар, кът за релакс, спа център, сауни и парна баня, включени в цената на картите за посещение, както и безплатен паркинг. Ресторант. На ниво 2 се разполага ресторант с 68 места около маси и 42 на бар плот с поглед към залата. Ресторантът гледа към булевард Цариградско шосе и Витоша, а кухнята се намира до него на същото ниво. Снек бар. Снек барът е разположен на ниво 1 и има 40 седящи места. Предлага напитки и закуски за спортисти, трениращи и други ползватели на залата. Оборудване с кухненски блок, складови и битови площи. Зала за загряване. На ниво 1 се намира спортно обслужващата зона, включваща зала за загряване за спортисти и трениращи, която има площ 600 квадратни метра. Прес-центърът се намира на ниво -1 и е с площ 280 квадратни метра, включващ 2 зони за индивидуални интервюта. Разполага с 70 работни места за журналисти, всяко от които оборудвано с интернет и телефонна връзка. Конферентната зала в Арена Армеец София е с площ 150 квадратни метра, разполага с 108 места и отделни кабини за преводачи. Оборудвана е с озвучителна техника, голям LED екран за презентации, платформи за разполагане на TV камери и зона за разполагане на рекламни материали. Ложите се намират на ниво 2 в сектори А2, Б2 и С2. Общият брой на местата за тях в залата е 206. Ложите са подходящи както за наблюдаване на мероприятията в залата, така и за представителни офиси при нужда. Повечето от тях разполагат със собствена мивка, а големите ложи със собствена тоалетна. Достъпът до тях се осъществява посредством отделно стълбище и асансьор. Медийният куб разполага с 4 екрана с размер 520 на 380 см. Освен медийният куб, залата е оборудвана с още 2 електронни табла, които са абсолютно идентични. Фоайетата са разположени на нива 0, 1, 2, 3 и предлагат добри условия за провеждане на изложбена, търговска и рекламна дейност. Те са просторни, добре осветени и поемаше основия човекопоток от външните входове на залата. Бюфетите са разположени на нива 0, 1 и 3, общо 16 броя, предлагащи по време на мероприятия леки закуски и разсладителни напитки. Паркинг. Паркингът има места едва за 1200 автомобила, поради което при важни събития, на които се очаква изключителен зрителски интерес, трябва да бъде затваряна едната лента на булевард Асен Йорданов, където могат да паркират поне още 800 превозни средства. Краткотрайни активи. Краткотрайните активи включват храна и напитки в бюфетите, снек барът и ресторантът, билети за различни събития, декори за концерти, рекламни материали, включващи плакати и брошури.
Подобряване на дълготрайните активи. Нашето предложение включва разширяване на паркинга и сключване на договор с хотел Българска армия, за да могат там да отсядат спортисти. Здравейте, аз съм Калина Комаревска и съм от Плевен. Завършила съм математическа гимназия Гео Милев. През свободното си време обичам да чета книги, да реализирам разнообразни артистични проекти и да се разхождам с приятели. Калоян Димов е завършил в ПМГ Академик Никола Обрешков в град Бургас с отлична диплома. Обича да се разхожда, по възможност на чист въздух. Неговите хобита са да обикаля по концерти в други градове и вече по-рядко да играе компютърни игри. Здравейте, казвам се Лъчезар Петров и съм роден в град София. В свободното си време обичам да свиря на китара, да слушам музика и да гледам филми. Казвам се Максимилиана Лазарова. Родена съм и живея в град Харманли. Преди да започна да уча в Техническия университет София, учих в гимназия с преподаване на чужди езици професор доктор Асен Златаров в град Хасково. В свободното си време обичам да слушам музика и да се забавлявам с приятели. В бъдещ план искам да се реализирам в областта на IT технологиите. Аз съм Мариан Митев и съм от Македония, Струмица. Завършил съм електротехничар за компютърна техника и автоматика. Обичам да ходам по дискотеки, да пътувам, да играм футбол с приятелите и да гледам филми. Здравейте, казвам се Маринела Димитрова и съм родена в град София. В свободното си време обичам да рисувам, да слушам музика и да чета художествена литература.